Шиптарите оттатък ме ядосват, то ми се прави началник, обаче как ще идем от дум на песниците да види. Това не е моя работа, въпреки че отидох и им помогнах да ги разпределя, защото 14 парчета са за Испания и 6 са за такова, 6 са за Швеция. Но от една и съща фирма. Ето го бе, заварията изгоря и тоя. 10-2. Сега ще да направя един Макдоналдс. Умрех от глад. Тук си имам тайни такива муси и чакала, като овците, дето лъд, убиват дивеча и такива, дето пък лъд рибът, си имат специални местенце. Това е едно от тия места. Тук е на Mount Prospect. Ето тук леко паркираме. Ей, днеска е 9 септември 2022 година. Да да си дойдем на думата. Помните ли едно време имаше един такъв слоган, девиз, казвахме ние. В пълнолуние се намираме, рациус пократи много са зле. Така беше следния слоган или девиз. Помни 9 юни, пази 9 септември, винаги заедно, никога разделени. Там беха едни такива фалшиви земеделци. Дето си бяха комунисти, обаче беха ги определили, за да има поне двупартийност в нашата мила социалистическа родина. Те ги беха назначили за земеделци. Голямо шоу беше, ходихме на манифестации за 1 май, за 24 май и за 9 септември. Вратовръзки, връзки, пионерски, чавдарчета. Имаше там едни други, обличаха ни, слагаха ни някакви шапки, си спомням. Опълченски, е такива неща имаше. Аз обаче се скатавах и бег в духовата музика. 14 часа вече и се движиме пак в неправилната лента. Да. Еми, добре, сега, щом като искате да карам отгоре 10 мили, за какво направим, пич? No drugs to left line. Никакви тропа в левите линии. А сега как съм се заселил, комитети някакви чингисхан, тогава ще има по случай уикенда да вием едно като карпатски вълч. Ето тук трябва да излеза на голф роуд, защото трябва да отивам в Кинтецо. Да. Този мотел 6 тук е в дясно на 294, ако можеше да говори, щеше да ви даде сценарий за много роман. Хърст, на западната страна на летището. Някой тук е сгазил лука и идват по няколко ченгета. Тук са два броя. Мене като ме спрат, идват от 2 до 6. От 2 до 6 коли. Защото съм записан, има специални изисквания към мене. Верно това? River Road, Ivanhoe, 9:40, 15 часа и 40 минути. Този паркинг обикновено е пълен, обаче сега само нощна смяна и
тия деца на летището и аз. Камарото на Мат де имаме тук. Това камаро е с двигател от корвет. А тук е сега вече трябва да фърляме трейлера някъде. О, близнака, ама това е от Висконсин, на близнака на моя, на моя камион. Всеки идва, фърля камиона където завари, където има место и си заминава вкъщи.